Добре дошли в първата емисия, новинарска емисия на Вселената, извинете. Първата ни новина е за това, че Тръмп обявява нова ера на тръмпистичен гений в Белия дом. В безпрецедентна конференция бившия президент на САЩ Доналд Джей Тръмп днес отново успя да привлече вниманието на целия свят със своите смели изявления и дръзки планове за бъдещето на Америка и света. Събитието, което се проведе в Тръмп Тауър, беше истинско шоу, изпълнено с зрелищни изказвания, които съперничат дори на холивудските блокбъстъри. Със своето обичайно присъствие Тръмп, облечен в ярко-червен костюм, който би могъл да заслепи дори и най-преданите му последователи, обяви началото на нова ера на тръмпистичен гений. Той обяви, че тази нова ера ще бъде изцяло посветена на неговите уникални и ненадминати идеи, които само той може да роди. Никой не знае повече за гениалността от мен. Никой. Аз съм гениален в това. Всички го знаят, дори моите врагове го знаят. Те просто завиждат, защото нямат моите идеи, заяви Тръмп с обичайната си увереност. Плановете на Тръмп за нова Тръмпова империя, след много революционни идеи, които Тръмп представи, беше и планът му да създаде нова Тръмпова империя. Според Тръмп това ще бъде първата истинска империя от времето на Римската империя, но значително по-добра и по-богата, естествено. Тръмп обеща, че ще построи нови Тръмп Тауъри по целия свят, включително на места като Антарктида и Луната. Следващата ни новина е за бейсболист, който спаси света и подписа договор за милиарди. Сензационно събитие, което ще влезе в историята на спорта, бейсболистът от отбора на Ню Йорк Янкис, известен с любовта си към пицата, успя да хване падащ метеор с гола ръка по време на матч. След като спаси света от сигурно унищожение, атлетът подписа договор за безкрайно количество пица, с което си осигури място в историята на най-великия бейсболист и спасител на човечеството. Бях сигурен, че топката ще дойде точно към мен, сподели развълнуваният бейсболист след мача. Когато видях, че това е метеор, си помислих, това е моят момент да блесна. Хванах го с лекота, сякаш е обикновена топка за бейсбол, заяви още той. Научната общност е в шок от този невероятен подвиг. Никога не съм си представил, че един бейсболист ще може да направи нещо подобно, сподели известен астрофизик. И последната ни новина е от българския спорт. Футболистът Иван Иванов подписа договор с отборно кокошарник. В сензационен обрат света на българския футбол легендарният нападател Иван Иванов подписа договор с отбор на местен кокошарник. След като кариерата му премина през редица отбори, от най-високите етажи на професионалния футбол до аматьорските дивизии, Иванов реши да направи неочакван завой в кариерата си. Реших, че е време за ново предизвикателство, сподели Иванов пред медиите. В кокошарника атмосферата е по-спокойна, няма толкова напрежение, а и храната е гарантирана. Освен това, винаги съм се възхищавал на способността на кокошките да тичат с топката под крилото, заяви Иванов. Новината предизвика бурни реакции сред феновете и експертите. Едни са скептични, други възхитени от нестандартният ход на футболиста. Това е най-голямата глупост, която съм чувал в живота си, заяви бившият треньор на Иванов. Той е срам за българския футбол, каза още той. От друга страна, феновете на кокошарника са в еуфория. Иванов е истинска звезда и ще привлече много нови клиенти в кокошарника, сподели един от тях. Това бяха новините за тази новинарска емисия на Вселената. Радвам се, че бяхте с нас.